Аз съм Елина и в днешния ми клип ще ви покажа колекцията ми на Санторо Лондон. Това е една марка за неща за момичета и общо взето да, има абсолютно всичко. Затова, ако сте готови, нека преминаваме към клипа. Първото нещо е ето тази маничка кутийчица, която отвътре изглежда така. И какво откриваме като за начало? Двата ми зъба. Те не са само два, другите съм ги загубила някъде. Не знам къде са. Няма значение. И така. Следващото нещо е ето това си Несисер. Несисер, силно казано, това е по-скоро нещо, в което да си слагам неща, ако примерно пътувам. Тези душ гелове, слагаш го вътре. Доста е голямо. Може да се напъхаш главата вътре. Но да не експериментираме с това. Да не го скъсваме. Така. Следващото нещо е тази чанта. И какво забелязваме? Че момичето отпред е също като момичето отзад. Само дето тук е малко по-безцветно, а тук си е абсолютно всичко цветно. Сигурно сте забелязали в миналите ми клипове, че почти всичките ми неща на Санторо Лондон са лилаво-сини, защото това са ми любимите цветове. И вътре има един малък джоб, в който да си слагате слушалки или нещо подобно. А тук ключове или нещо подобно. Следващото нещо. А то е... Несистер се побърках. Тефтер, който е доста дебел, с ластик. И отвътре... Така. С тайна. Вътре има тайна, затова няма да ви го покажа, защото си е тайна все пак. И ето това. А тайната не е кой знае каква тайна. Даже мисля, че не е тайна. Тя е доста отдавна. Аз сигурно съм я казвала на всички, защото... Що не? Следващото нещо. А то е вече Несисер. То е лилав. Пак дебел. И отзад изглеждаш така. И да, общо взето, да. И последното, но не на последно място е ето тази тетрадчица, която е много яка. Защото отвътре изглежда ето така. А то е любимото ми нещо от цялата тетрадка. И по-точно корицата. Вътре може да си напишете име, предмета, по който е тетрадката, класа, адреса, телефона ви, имейла ви и фейсбука. Аз още не я използвам, не знам защо. И да, това беше от мен, Елина. Ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Долу в коментарите ми напишете вашите неща на Санторо Лондон. И да, общо взето какви колекции имате. И да, това беше от мен, Елина. Чао и до следващия път. Гледайте ме!